Това е Созополския параклис Света Марина. Помня го още като мъничък. И е все още тук, само че вече е пооблагородено мястото. Нататък са направени беседки, кладенче. Тук това е с дъски направено, с пейки, параклиса. И доброто старо дърво, където тук може да се полегне даже. Понеже колона така е тръгнал настрани. Ето го параклисчето. Сега ще седна да ям, че обяд. Нося си в раницата малко хапване. Един бобец сега топъл в термоса съм го сложил. И отиваме там на някой от пейките. Сега ще седна. Чудно местенце. Опа! Че тук е равничко, готино, солидни маси. Даже пейките се мърдат. Може да си премести пейчица, да си я намести както си искам. Тук не е ползвано като чили от повечко време. Така, водичка. Скромно. Бобец. Надявам се да е горещ още. Малко канка и няколко домата. Скромното ми ястие. Въй. Още е топъл. Трябваше да му сложа лютичко, малко забравих. Карай. Успях да стигна до Созопол, да взема едно кафе и да се върна без да разлея и капчица. Шиба. По паветата, защото го взех от Стария град. Там има едно до чмичката на магазинче, дето бачка. Взех си вафли, взех си такова кафенци и по паветата. Така. После бъра, после на донщето, тук почакала. Капка не разлях. Така. Тук мога ли си издъня главата? Мога. Там ще паднат краката. Идеята между другото да дойда до тук беше едно, че е хубаво времето. Прекрасно, направо идеалка да излезеш. Мисля, че е към 16 градуса. Януари месец. Почнах да чета една книга, която става въпрос за Созополския вампир, предсказателя на Галина Златарева. И си викам, какво по-хубаво да дойда да чета в Созопол за Созополския вампир. Обаче, понеже в Созопол сега не отида така някъде сред улицата, се опъна хамака и се сетих за параклиса и викам, хем съм в Созопол, хем на тишина и спокойствие, хем мога да си опъна някъде, да не седя сега като някой левент на някоя пейка такъв да чета. Ами ще мога да си опъна хамака. Та така, действам. Изпивам си сега, прочитам цялата книга наведнъж, изпием си кафето и заминавам за Бургас пак. Гледай какво става, Тук направо масичка като бюфет съм си го направил. Удобства да искаш, На една ръка разстояние кафенцето, нататък гледката, параклиса, на тая поляна между другото преди много често идвахме, така по пътя отгоре. Минавахме първо през магазина, купувахме нещо за печене, идвахме, палихме огън, обаче по пътя имаше градинки. И пътюм минахме и крадяхме царевица от градинките. Идвахме тук и печахме царевицата.